Започни деня с тази силна молитва и ще станеш свидетел на силата на молитвата със собствените си очи. Скъпи Небесни Отче, благодаря Ти, че поради Твоята благодат и мир винаги си с мен. Предавам този ден в Твоите ръце. Моля Те, дари ме с мъдрост и сила. Предавам Ти всичките си страхове, тревоги и безпокойства. Макар да не знам какво ще се случи днес, вярвам, че Ти си верен и ще ме преведеш през всяко изпитание. Господи, моля Те, дари сърцето ми с мир и изпрати Твоите ангели да ме закрилят. Ти си моят изкупител, моят добър пастир. Ти ме водиш да легна на зелени пъзбища и ме водиш при тихи води. Укрепи вярата ми, помогни ми да взимам мъдри решения с ясен ум, без да се разсейвам от обстоятелствата или хората около мен. Ти си ми дал дух на сила, любов и себеобуздание. Моля Те, помогни ми да оставя болката от миналото, да се доверя на Твоя план и да видя новото начало, което си приготвил за мен. Вярвам, че имаш по-добър замисъл за живота ми. Води ме днес по правия път. Господи, зная, че цялата сила е в Твоите ръце и затова Ти поверявам всичко, с което ще се сблъскам днес. Отмахни съмнението и обезсърчението ми. Излей благодатта и милостта си върху мен. Изпълни ме със Светия си дух. Дай ми духовни очи и сърце, за да не падна под атаките на врага. Благодаря Ти, че чуваш молитвата ми. Благодаря Ти, че отговаряш на зова ми. Вярвам, че в името на нашия Господ Исус Христос ще имам победа. Амин. Ако тази молитва те е насърчила, остави своя амин, натисни харесване, последвай страницата й. Сподели с приятели и семейство. Нека Господ ви благослови.